след като се отдели от Seat като самостоятелна марка, Cupra започна да показва един след друг нови модели. Дори на пръв поглед се вижда, че по аеродинамиката на новия Tavascan, който е построен върху платформата на Volkswagen, е работено сериозно. 22-цоловите джанти имат оригинален дизайн за осигуряване на минимално въздушно съпротивление, а мощният дифузор отзад намеква за добри динамични показатели. Те пък се осигуряват от два електромотора по един за двата моста с обща мощност 306 конски сили. Четиривратия кросовър се ускорява от 0 до 100 за 6,5 секунди. Литево-ионните акумулаторни батерии с капацитет 77 кВт-часа осигуряват автономия от 450 км. В салона на Cupra Tavascan има модерни анатомични кожени седалки, 12,3 инчов екран вместо табло с уреди и 13-инчов цветен сензорен монитор за мултимедията.